Така, днеска ще правим видео, а именно какво стана с господин Крис, господин Анди и Дани. What the fuck? Буквално, значи, защо вече не снимат видео? Защо? Питаме се. Защо? Както ли? Значи, защо те не са приятели вече? Първо, защото господин Анди, господин Дани взеха Силеншо, Йонка Петър и Денка Студио. И те само снимат видеа с тях, защото те си мислят, че Лина е толкова популярна. И пък реално имаше драма преди някъде 2-4-5 месеца, 6. И буквално си мислим защо са го направили, а Крис последното им видео беше когато правиха креница с Among Us. Тази креница, между другото, мога да ви препоръчам, беше уникална. Много неща се спомням от нея, сега да не говорим за това работа, за тази работа, говорим за друга. А пък Криската вече снима само с брат си, той даже спря да снима и с Ивака. И да, буквално той спря да снима с Ивака. Това е нещо, според мен е мое мнение. Те вече нещо си... С мои приятели си мислихме дали са се скарали за напитките, дали са се скарали, че не могат да си направят някакви видеа да ги обработят. Просто вече не са приятели, аз си взели Линшо и си казали махайте се от тук, че ви пребиват бой. Да, ако се завърна от бих ги гледал, въпреки че за мен са просто И така нататък. Просто обаче не мога да повярвам защо спряха да бъдат приятели. Обаче, моето мнение, има един TikTok, който мога сега да го отворя да ви го покажа. Ще направя видео, ще ви го покажа. След 3, 2, 1. Няма прост отговор на този въпрос. Както виждате, не правим видеа с Дани и Анди. Но това не е по мое нежелание. Да, аз искам да правя видеа. Буквално, само една страна иска да се правят видеа, няма как да станат. Буквално, той иска да снима с цял видеа, обаче те не искат, те даже не ми обръщат внимание. Според вас, сега пишете в коментарите Пишете в коментарите да питам ли Анди Студио в един коментар, защо спряха да снимат с Криската, защото това е нещо, което вече правят от 3-4 години го правят това. Още 2020 май почнаха да го правят това. Последното видео беше преди една година с Among Us, което беше през 2023 или 2024 или по-миналата година. И буквално всеки просто качва видеа. Какво стана с тях? Какво стана с тях? Тъжно ме. Много шортове има, много тиктоци има. За мен тикток е просто... И... Да, буквално. Моето мнение е, че може би да са се скарали с напитките. Първо. Второто е, че вече те са се скарали Among Us да не ми даде данни, защо са се скарали. Станало е всичко на череп, на май и така, буквално. И буквално всичко беше станало. Буквално в стрима на Шмокси питаха
защо кръстата вече не снима май с Анди или какво беше там? И той отговори, защото той скоро снимал с тях видеа, ама другото, защото искал, но те не искали. Човек има над 20 видеа с Анди Студио, които са с Лина, Йоан Петър и господин Денслав. Всеки обаче мисли математиката, защо те не са приятели. Всеки си измисли някакво. Един го бях чул да казва, защото са се сбили, едва ли са се сбили. Другите са отили в махалата. Те да знам, някакви там ги приказаха, каквото и да е. Но, моето мнение за мен е, че просто вече те не са приятели. Сега ако се завърнат, това видео ще го изтрия или ще остане в YouTube, защото той е за много шокиращо за 2025 и половин 2024 буквално. И така. Всеки задава тази математика, български език. Всичко вече училище, човек той не мога да гледаш едно видео на, примерно, на Ванката, Батката и така. Криската, между другото се абонирате за криската, той е много готин. Заедно студия едва ли вече ги гледат някакви хора, сега сигурно някой ще ме напсува под коментарите. Ей, Бокук, защо обиждаш Анди Студио? Човек не ми хареса, преди много гледах, но сега не ми хареса човек. Просто всеки казва, те си помогна някакво време. Обаче повече гледам Вангата, Батката, Криската е по-готин за мене. И гледам Ванко и така. Обаче, човек нецензурно думи от тези две момчета. Просто нецензурно за тях са топа на топа. И буквално защо казват нецензурни думи? Няма нито едно видео, което са с нецензурни думи, буквално. Няма. Те си няма да спрат тази чалгата изключи, бе. Буквално, обаче се чудя, всеки се чуди. Буквално даже приятелите се чудят защо спряха. Мой приятел може да ви каже защо са спрели. Приятеля ми Митко, който той има YouTube канал с 60 абоната. Той наскоро се върна в YouTube преди 4-5 дена. И да. Те вече не гледат тази нещо, да гледат италианските брейн родове. Ще ви кажа едва един от тях. Бомбини Гузини. Този буквално, който ма кефи много ма кефи този брейн род. Тези три момчета имат над 100 видеа. Примерно ще ви препоръчам някои от тях, които са в канала на Студио. Among Us. За границата с склада на Runners. И най-доброто за вас мисля, че е с цветове, храни и това е много добро за мен, просто аз толкова пъти съм го гледал това. И границата в Майнкрафт и самото оцеляване. Много добре видеа има, това че сега толкова гледаш Анди Студио само, те казват Лина, Йоан Петър, Дени, бала. Те даже вече 6, 5, 7 видеа, 8, 9, 10 видеа, те вече не правят с Дени и Йоан Петър. С Денислав Димчев и Йоан Петър. Тази математика просто е много трудна, всеки си мисли. Имам 3 предположения. Едното, че се скарах, че се направи, че за напитките, защото първи се създаде криската напитка, която се казва хак. Всичките вкусове са добри, само единия има едно хапче за буквално за хапче за това. Да,
И да, човек, някой, даже един направо избиралата, където го пил това хак. Обаче, други са добри. Мен Лала Беар също ма кефи, обаче мен хак повече ма кефи. По-добър е за мене. Даже къската е по-добър от това. Той е буквално той е трети канал от тези три момчета. Обаче предпоръчвам ви всичките му видеа, даже и на Криската Продъкшн, защото са уникални. Просто Криската мама кефи. Това е. Той е просто уникален. Обаче, три предположения пак казах, че имам. А именно, че се скарат с разбитките. Те са ми се скарали или просто не могат да се... Всеки път се карат. За обработката ли, за другото ли, какво да служат ли. Може да има и тайни, може и да не. Тиктоците те се побъркват, човек. Аз направо на моите тиктоци и шорт направо се побъркват с тази тема. Реших да направя един шорт от това, обаче тогава мрежа само в която правя видеята беше заета. Не може да правя видеа и не успява да качвам всеки път. Надявам се видеото да ви е харесало, защото тази тема може да се продължи в няколко видеа от моите. И да, хора, абонирайте се, лайквайте, английски шортове, американски, какво да кажа, а български видеа. Чао!